Така, сега аз ще започна с моята презентация. Тя ще бъде обзор на обсесивно-компулсивно разстройство. Най-важните неща, които може би човек трябва да знае. Сега, моята презентация е дълга, няма да можем да минем през всички неща. За мен ще е важно да задавате въпроси, за да мога да ви отговарям на тези въпроси. По принцип сме предвидели всеки лектор да остави в края на презентацията време за въпроси и отговори. Такова време ще има, но чувствайте се спокойно да задавате въпроси и по време на презентацията. Ако те са кратки, аз ще ви отговарям по време на презентацията, за да уточняваме някакви неща, които не са ви ясни. Ако са много дълги, ще ги оставим за накрая, за да не се накъсва много. Окей, и така. Много по различни начини може да се концептуализира обсесивно-компулсивното разстройство. Единия от тях е темата за несигурността и приемането или неприемането на сигурността. И това е един цитат от Волтер преди няколко века, който гласи същото нещо, че е изключително некомфортно да не сме сигурни в нещо, но практически нямаме сигурност за абсолютно нищо. И в някаква степен ние живеем с илюзия за сигурност, но такава сигурност е илюзорна. При обсесивно-компулсивното разстройство едно от вярванията или едно от характерните мисловни процеси е това, че имаме голямо желание за сигурност и което води до много компулсивни действия в търсенето на тази сигурност. И съответно страдание за това, че не можем да си дадем тази сигурност. Това е само една от концептуализациите на обсесивно-компулсивното разстройство. Съществуват още 5 така набелязани когнитивни характеристики. Може би най-известната от тях друга е теорията за преувеличената отговорност на Пол Циолковскис. Всички те са вярни и обрисуват картинката все едно от един ъгъл погледната. Според мен, това е моето мнение. Аз лично съм привърженик най-много на теорията за неприемане на сигурността, но естествено, когато работим с хора, нито един човек не е едно нещо и гледаме да разгледаме проблема от различни гледни точки. Какво представлява обсесивно-компулсивното разстройство? Представлява наличие на обсесии или натрапливи мисли. Те са взаимно заменяеми понятия, поне в моята глава и по начина, по който аз го разбирам, и компулсивни поведения, които причиняват значително безпокойство и отнемат поне по 1 час на ден. Поне по 1 час на ден такъв клиничен случай няма, винаги са много повече от 1 час на ден. Обсесиите или натрапливите мисли, тук трябва да поясним, че натрапливостите не са само мисли, те могат да се появяват и като идеи, спомени, картини, импулси, телесни усещания и чувства. Тоест всичко практически, което възприемаме, може да се изпитва като някаква форма на натрапливост. Това е едно. И две, нито една натрапливост не идва само като мисъл или само като картина или само като чувство. Това са различни аспекти на нашите преживявания и както при натрапливост, така и при всяко едно преживяване. Нали, в момента вие ме чувате, имате някакви мисли по въпроса, имате някакви усещания и имате някакви чувства. Това всичко винаги върви заедно. Понякога, естествено, някои от нещата са преобладаващи и при натрапливостите много често, примерно за някои хора най-силното нещо това са картини, за други хора са мисли
че нещо лошо може да се случи, за други хора са усещанията в тялото. Изключително разнообразно е и ние ще разгледаме някои от по-стандартните или и не чак толкова стандартни ситуации. Какво представляват компулсивните поведения или така наречените ритуали? Това са повтарящи целенасочени действия с цел предотвратяване на дадено събитие, което нас ни плаши или ни тревожи. И целта също така, освен предотвратяване на това нещо, е и да намалим тревожността си. Най-често са и двете заедно, но може едното да преобладава. Много често ритуалите, които хората правят, за да предотвратят един вид нещо или да намалят тревожността си, изглеждат доста нелогични понякога и нямат пряка връзка с реалността, нали, и с предотвратяване на дадено събитие. Нали, примерно, ако аз се чувствам тревожен и се потупам по главата, това може да сваля моята тревожност и ако ме попитате защо това нещо сваля моята тревожност, аз най-вероятно няма да мога да ви дам добър отговор. Много често тези неща, тези ритуали възникват спонтанно и хората нямат добро обяснение защо точно това нещо правят, за да предотвратят нещо или защо точно това нещо ги успокоява. Човек се чувства длъжен да ги извърши. Длъжен това е в сферата на това, че трябва да предотвратим дадено събитие, което не искаме да се случи. И оттам практически идва и думата на обсесивно-компулсивното разстройство, компулсивно, компалсив на английски и произлиза от същия корен като compulsory, което е задължително. Това е цикъла на обсесивно-компулсивното разстройство, като то винаги започва с някаква натраплива или обсесивна мисъл, която поражда тревожност. Тази тревожност бива потушена от компулсивно поведение и следва временно облегчение. Това способства за заучаване на това поведение, че когато се появи тревожност, аз мога да направя нещо, което временно поне ще потуши тая тревожност или ще я намали, което означава, че следващия път, когато се появи такава мисъл, аз вече знам как да реагирам на тази мисъл и съответно поведението, компулсивното поведение се затвърждава. И с времето то става много силен навик, едно, и две, ако човек не го направи, тревожността става изключително висока и практически човек чувства, че няма никакъв друг избор, освен да направи своя ритуал, за да може да се справи с тази тревожност. Това с течение на времето и като се има предвид, че много хора страдат с продължение на много години, преди да започнат някаква работа по въпроса, става доста трудно в последствие, защото е силно заучено поведение и то поведение, което е много ценно за човек, понеже тревожността е голям проблем за всеки един от нас. Тук няма да отделяме много време. Последните данните обикновено варират, но последните данни казват, че около 1,3% от населението страдат от обсесивно-компулсивно разстройство. Други изследвания са били между 2 и 3%, но в общи линии се движим в тази зона, което е... Да, за България нямаме данни, естествено, но тези неща обикновено се правят или за една конкретна голяма държава, където може да се проведат такива изследвания, най-често се правят в няколко страни. Да.
Добре. Най-вероятно, да. Изследванията показват по принцип, че в световен план тези неща не се различават от страна до страна. Не се различават, като казвам не се различават значително. Навсякъде ще бъде между 1 и 3%. Което нали, 1-3 е сериозна разлика, но то много зависи как са проведени изследвания и така нататък. Винаги сме в тази зона. Има няколко периода, когато е най-вероятно да възникне това разстройство и единия е в тинейджърските години, другия е в ранните 20 години, между 20 и 25. Но практически може да възникне по всяко едно време, като най-малките деца, за които аз знам, са диагностирани на 2-3 години. Съответно, може да възникне, виждал съм хора, при които възниква на 45-50 години. Това са редки случаи, но се случват. Какви са различните проявления? Значи, това разстройство е изключително хетерогенно. То не е единствено по своята същност като такова, но проявленията могат да бъдат много различни и това понякога е трудно за диагностициране, ако специалистите не са добре запознати. Тук ще разгледаме някои от най-честите проявления. По принцип, в професионалните кръгове не говорят за видове окъра, а говорят за теми или за съдържание на окърата. Зараза и замърсяване е, може би, най-известното. Страх от зараза и замърсяване. Това може да изглежда по различни начини. Понякога заразата и замърсяването могат да бъдат и емоционални, а не само физически. Тоест, не е чак толкова рядко срещано човек да има усещането, че може да придоби негативна енергия от други хора и съответно да избягва други такива хора. Може би тук трябваше да кажа в началото, че освен обсесиите и компулсиите, които са характерни, имаме много избягващи поведения. Сега, избягващите поведения, те са характерни за всички тревожни разстройства. Избягващи поведения, някои ги причисляват към компулсивните поведения. Аз по-скоро предпочитам да ги отделям от компулсивните поведения. Избягващо поведение, примерно ако мен ме е страх да пипна дръжката на тая врата, имам нужда да отида примерно до тоалетната, която се намира тук, трябва да мина оттам. Избягващо поведение е да седя тук и да не отивам до тоалетната и да се стискам или да се изпикая в чашка, за да не пипна вратата. Да, друг вариант е да чакам някой друг да отвори. Друг вариант ще бъде, нали, аз да я отворя с лакът, с крак. Да, или с нещо, което стои между мен и дръжката като преграда, което е най-често салфетка, кърпичка и така нататък. Това бих причислил като компулсивно поведение, а другото като избягващо поведение. Сега, и двете могат да минат в една графа, защото според някои хора избягващо поведение, ако аз искам да си отворя вратата и ако примерно си я отворя с крак, аз избягвам да я отворя с ръка и по тая логика това е избягващо поведение. Така че е въпроса на това как го концептуализираме. Аз ще говоря, нали, от моята гледна точка. Така, зараза и замърсяване. Тук какво трябва да знаем също, че много често се случва хората да имат страх не да заразят себе си, а да заразят други хора. И това практически изглежда по доста сходен начин от това да предпазиш да заразиш себе си, но страха е, ако аз заразя себе си, че мога да принеса заразата на някой друг. Не, че на мен нещо ще ми стане, но аз мога да стана виновен за това, че ще заразя някой друг. Така. Агресивност и насилие
това най-често се свързва с натрапливост и че аз мога да нараня някого и то да нараня някого, ако поради някаква причина нещо ми стане и изведнъж поудея, нещо прещракам и така нататък, мога да направя нещо на някой свой близък най-често. Обикновено нямаме страх, че ще направим нещо лошо на враговете си или на хора, които не познаваме. Макар че всъщност при следващото ще разгледаме и този вариант. Също така при агресивност и насилие понякога обсесиите или натрапливите мисли са, че аз всъщност съм лош човек и поради този факт може би аз се прикривам, че също съм примерно един добър любящ баща, но всъщност дълбоко в себе си се съмнявам, че аз съм такъв и моята истинска природа може би е, че аз съм убиец и в някакъв момент ще се прояви тая моя истинска природа и аз може би ще убия детето си, например. В тези случаи хората изпитват дълбоко съмнение за това какво всъщност са самите те, което е изключително неприятно да живееш с съмнение за това какъв си. Следващата категория е безопасност и вреда или опасност, опасност или безопасност. Това се изразява последния начин. В общи линии пак се страхувам да не нараня някого или да не стана причина за това някой да пострада, само че тогава не се страхувам от това, че аз ще направя нещо, ами че може би по някаква причина няма да мога да предотвратя това събитие. И по някакъв странен начин, може би, аз ще стана причина за някакъв инцидент, в който ще пострада някой друг. Например, и тези неща също трябва да знаете, че те винаги се комбинират. Никога не е едно изолирано такова. И, например, аз имам страх от това, че ще блъсна някой, когато карам кола. Отказвам се да карам кола, защото съм изключително тревожен, когато карам и трябва да проверявам винаги дали съм блъснал някого. Това обикновено хората го правят чрез връщане на различни места, проверяване на улиците, дали има някъде кръв, дали има нещо по колата, което ни говори за това, че може би сме блъснали някого, а пък не сме забелязали. И отказвам се в един момент да карам кола, обаче започва да ми става много трудно и да вземам таксита, защото имам натрапливите усещания, че ако хвана такси и по някаква причина може да си говоря с шофьора и да го разсея и той да направи катастрофа, за която аз съм виновен, защото съм разсеял шофьора. Или, примерно, разхождам се по улицата и виждам изхвърлен някакъв станьол от дъвка, шоколад или нещо такова. Аз не мога да подмина това нещо, трябва да отида да го взема, тъй като ако някаква кола мине и в този момент слънцето пада по такъв ъгъл, че от този станьол блесни в очите на шофьора, това може да доведе до катастрофа. Ако това доведе до катастрофа, това, че аз не съм взел този станьол и да съм го изхвърлил, прави мен виновен за това последствие. Това в общи линии се изразява това проявление на безопасност или опасност и вреда. Мисли табу, това е една компилация от много различни проявления, но това, което ги обединява е, че е трудно да се говори много на тези теми. Не, че на другите е много лесно, никак даже, но това е още по-трудно. Това представляват обикновено натрапливости за неуместни сексуални отношения. И неуместни е различно спрямо културата на човека и спрямо неговите лични вярвания, но най-често са свързани с инцест, т.е. с наши близки, примерно майка ми, баща ми или децата ми. Също така имаме
натрапливости относно сексуалната ориентация, ако аз не съм сигурен каква е моята сексуална ориентация. Това може да води до много силна тревожност и всички други поведения, избягващи, компулсивни и така нататък, желание да разбера всъщност каква е моята сексуална ориентация. Ако аз, примерно, съм гей, мога да имам натрапливи мисли, че харесвам жени. И обратното също, естествено, по-честия вариант, ако аз харесвам жени, мога да имам натрапливости, че всъщност съм гей и, примерно, ако аз имам жена или приятелка, в този момент означава, че аз я лъжа, аз всъщност съм друг човек и се преструвам в нашата връзка, но моята дълбока същност е някаква друга. И там имаме много поведения, които хората правят, които са най-често за изясняване на това каква е моята същност. Аз мога да проверявам постоянно кого се заглеждам, дали съм сексуално възбуден от мъже или жени, да гледам порно с цел да видя каква е моята ориентация, кое ми харесва повече и кое не ми харесва. И тези неща могат да продължават с много часове на ден. После имаме религиозност и морал. Тези две неща често вървят заедно, но могат и да са отделни. Тоест, аз мога да имам много натрапливости, без да съм религиозен, които са свързани с морала, но най-често вървят заедно. Религиозните хора имат силни такива натрапливи мисли и усещания, които могат пак да имат и сексуална сексуален елемент примесен в тях, т.е. примерно дали съм привлечен към свещеника в моята църква, пастора и така нататък, или пък ако имам сексуални натрапливи мисли към божествата в моята религия и така нататък. Взаимоотношения, ние ще имаме презентация конкретно върху взаимоотношенията, но това в общи линии изглежда по същия начин, с дълбоки съмнения дали аз съм добра майка, примерно, или добър баща, или дали съм добър партньор. От една страна мога да имам съмнение, че аз съм добър партньор и дали всъщност обичам човека, с който съм, или се съмнявам, че всъщност аз наистина го обичам, просто съм с този човек поради някакви други причини, някакви мои облаги, примерно, или просто съм много заблуден. И тревожността се поражда от това, че аз губя времето на този човек и го лъжа, което води до силен дистрес у мен. То има и много други проявления и после те ще бъдат разгледани в тази презентация за взаимоотношенията. Сега минаваме просто отгоре върху тези неща. Нужда от симетрия, точност или точно по определен начин да се извършват нещата. Това е относително ясно, така че няма да задълбаваме върху това. Действителен случай, това е нещо, за което по-рядко се говори. Как изглежда това нещо? Случило се е някакво събитие в миналото, за което аз не мога да спра да мисля. Обикновено е свързано с вина, обикновено има някой починал в тази история и аз съм виновен за това нещо. Но може да има всякакви проявления, като, например, сега ще ви дам един пример, който наскоро чух. Човек, който се завръща на родното си място, живее далеч и от години не е посещавал родното си място, като се връща там, научава, че един от бившите му приятели е в затвора. И той се сеща, че едно време заедно с него като ученици са пушили трева и започва да има натраплива мисъл, че
те са пушили трева заедно, той по този начин е допринесъл за това неговия приятел да стане наркоман и след това живота на този човек се е развил така, че той е станал наркоман, зависим и така нататък и това е допринесло и за неговото влизане в затвора. И сега аз съм виновен за това, че моя приятел е в затвора, въпреки че аз не съм го чувал от 20 години. Всички тези неща нали, могат да изглеждат много странни, но практически за хората, които ги изживяват, това е едно ежедневно мъчение, нали, с часове и то може да ги направи изключително неработоспособни и много, много трудно нещо за преживяване. Мета или относно философски въпроси, това обикновено изглежда от сорта на какъв е смисъла на живота и аз трябва да намеря и смисъла на живота, иначе не мога да продължа да живея. И постоянно ме вълнуват тези въпроси, постоянно мисълта ми е там и не мога да го намеря. Може да бъде и много често по-настоящем, или в миналото го е нямало, но по-настоящем това много често изглежда под формата на дали живеем в виртуална реалност, в симулирана такава, дали всъщност не живеем в някаква игра и просто ние не разбираме, че е така. И как мога аз да го разбера и как мога да съм сигурен, че аз не съм част от някаква игра, а наистина съм човек. Сензомоторно. Да. И двете. Практически мисълта на тръпливостта е това, че имам тая мисъл и имам тая нужда да знам всъщност това игра ли или не е игра и действителният живот ли е или не. И компулсивните поведения са насочени към това аз постоянно да мисля за това и да се опитвам да разбера това въпрос и да проверявам, да чета по темата, да мисля по темата. Конспиративните теории могат да играят роля в това нещо. Моля? Да, може. Абсолютно е така. Човек би искал по някакъв начин да се обясни нещата и си ги обяснява. В по-голямата част от времето човек си актуализира нещата така, че да се знае пред който е изключително възприятен, че си ги нагласи по начина, по който горе-долу да отговарят на идеите. Това е нормално, това е свързано с всички и трябва да бъдат по-добре от мен. Това е свързано и с всичките видове поведение, което изключително което определя тези неща, но те не са горе. Те са вторични феномени, които не са Добре. И тук имаш няколко важни неща, нали, че понякога е много трудно да разграничим. Да. Не.
ще да кажа единстонно, когато каза егосинтонно. И излизаме малко от темата, може би не всеки може да проследи, нали, този разговор и също стигаме, нали, до някакъв спор, който е диагностичен спор. Тези поведения, всички поведения, такива каквито ги описваме тук, всеки от нас ги има. Нали. Това дали аз мисля по тези въпроси, и аз мисля по тези въпроси. Това не означава, че имам окъра. Както като си мия ръцете, не означава, че има окъра. Въпросът е как правим тези неща и колко време ни отнема и какво страдание ни причинява, което вече стига до диагнозата. Сега, с диференциалната диагноза с психози, това е друг въпрос там, който може би за тая обща публика няма да е много интересен в момента, защото ще навлезем в повече конкретика и няма да е подходящо. Връщам се на сензомоторното. Това изглежда по последния начин. Аз съм прекалено фиксиран върху някакви усещания в тялото. Това може да бъде усещането как дишам, може да бъде усещането ми на пулса, може да бъде това, че постоянно забелязвам как премигвам. И това са силни неща, които хората са изключително фиксирани върху тях и много ги дразнят и не могат да си помислят как могат да не спрат да мислят за това нещо и имат идеята, че цял живот ще трябва да мислят за това нещо и това е изключително. Това също е... Да, компулсивните поведения тук са по-различни и по-различни отколкото при другите. Обикновено е да се опитвам да се отделя от това нещо, т.е. да се разсея. Тоест, изглежда като избягващо поведение, да спра по някакъв начин да мисля за това, да потисна тия мисли и усещания. И туретно подобяващо. Туретно подобяващото имаме някакъв микс от тикове и компулсивни поведения. То е доста интересно, обаче с оглед на това, че е по-рядко срещано, само ако някой има специфични въпроси, ще отделим време на това нещо, понеже напреднахме доста с времето. Така, често срещани компулсивни поведения. Като тези компулсивни поведения могат да се проявяват, нали, при различни от тези теми. Тоест, ако имаме чистене и миене, то не винаги е свързано с това, че с страха от зараза и замърсяване. Много често миенето може да бъде свързано с това аз да измия някаква мисъл. Ако имам някаква натраплива мисъл, която примерно е за нанасене на вреда или за някакво лошо събитие с мой близък, много често хората имат компулсивно поведение, свързано по някаква форма с миене, изчистване. То е един вид символно измиване на това, което е замърсило ума ми. Като при повечето хора това става първо на мисловно ниво, но при някои има и това външно физическо проявление. Също така може да бъде и от такова емоционално замърсяване, нали? Ако съм минал някъде, където има нечиста енергия или съм бил, примерно, разминал съм с някой бездомен и така нататък, аз като се върна вкъщи имам нуждата да се измия. Или някой ме е обидил, наскоро говорих с такъв човек, ако някой ме обиди мене, аз имам нуждата да се измия, да махна тая обида от мен и тая лоша енергия, която някой ми е донесъл. Проверяването е, може би, най-честия симптом при всякакви теми на окъра. То може да изглежда по хиляди различни начини. В наше време най-честото проверяване е да проверявам в интернет и да се допитвам до Google за нещо. Дали е за дадени симптоми, ако имам здравна тревожност и се тревожа за това, че
бих се разболял от нещо. Проверяване ще бъде да чета много информация по този въпрос, но проверяване може да бъде и постоянно, примерно да си меря кръвното или да си усещам пулса или да следя тялото си за някакви усещания, които може да не са наред. И да се фиксирам много върху това, да се проверявам постоянно и да се мониторирам един вид постоянно. Проверяване, примерно, в сферата на обсесивно-компулсивно разстройство при връзките е да проверявам дали обичам партньора си. Сега това, което го направих, аз от любов ли го направих или аз го направих заради някаква облага. И по някаква форма се опитвам да проверя. Как се опитвам да проверя? Най-често е като се допитам до някого. Може да е до конкретния човек, т.е. до моя партньор, а може да се допитам до приятелка или до приятел. Че аз направих това и това. Той на тебе как ти изглежда според тебе? Аз от любов съм го направил или не съм го направил от любов? Броене, повтаряне, подчупване. Тези неща са често срещани, понякога имат някакъв смисъл конкретен, т.е. човек се опитва да направи нещо, понякога е просто форма на успокоение. Тоест аз правя нещо и се чувствам по-добре, ако подчукам. Но понякога трябва, примерно, конкретно да подчукам тук и примерно трябва да направя така, 10 пъти. А понякога може да бъде просто под формата на нещо такова, което е свързано малко с това, което преди малко почти не засегнахме, но туретното обсесивно-компулсивно разстройство. Ако някой има интерес в тая посока, да, може да му пита и да му предоставя информация повече за това нещо. Търсене на подсигуряване също е едно от най-честите компулсивни поведения. То присъства най-вече при малките деца, но при възрастни също е изключително често. Обикновено при по-тревожните хора те търсят подсигуряване у техните близки, примерно, че нещо лошо няма да се случи. Това се проявява най-често под формата на безкрайни въпроси. Дали всичко ще бъде наред, дали еди какво си няма да се случи, ти нали ме обичаш или аз нали те обичам, ти виждаш ли, че аз те обичам. Това такива постоянни въпроси, които се повтарят и могат да бъдат много често са силно изнервящи за близките на хората, понеже те трябва да отговарят на тези въпроси многократно на ден. Тоест, това, че съм отговорил 10 пъти, няма да даде сигурност на този човек, че това нещо, примерно, няма да се случи или че аз наистина го обичам и така нататък. Мисловни ритуали. Те биват всякакви, малко по-нататък ще разгледаме част от тях. И избягващи поведения, преди малко го говорих. Сега, какво е различното в съдържанието? Както видяхме, може да е много различно. Как се проявява обсесивно-компулсивното разстройство, но при всички тези разлики механизма на действие е един и същ. Важното е да научим какъв е механизма на действие, едно, и две, също е важно и да сме запознати с това какви са различните проявления. Понеже ако не сме запознати, е малко трудно да видим, че нещо изглежда като обсесивно-компулсивно разстройство. Да, така. Натрапливите мисли могат да са изключително неприятни. Ако по цял ден имаш някакви картини, как нещо лошо се случва, то е като да гледаш филм на ужасите и да си от хората, които супер много са плащи,
твоите близки да са героите в този филм на ужасите. Това е едно проявление на това, че може да бъдат много неприятни натрапливите мисли. Но друго проявление, аз мога примерно да съм фиксиран върху някакви телесни усещания и въпреки, че не го смятам, нали, за толкова важно нещо, това, че съм фиксиран изключително много върху тези неща, ма дразни, че аз не мога да обърна внимание на по-важните неща от живота си, но просто няма как да спра да мисля за тези неща. Така че формите на натрапливост могат да бъдат всякакви и независимо каква е тя, когато присъства супер много и когато аз се отдавам много, когато и вярвам много, обръщам много внимание, тя започне да придобива значение за мен, това може да води до изключително голям дистрес. Емо, дали може да пуснем видеото? Това видео показва... Може ли преди да го пуснеш? Have you ever had one of those really weird... Да пуснеш българските субтитри, за да видим дали ще могат да са... То е много кратко видео, което горе-долу представя добре как могат да изглеждат натрапливостите при един човек с сексуални теми и също с теми за агресивност. Трябва от това от кръгчета. Да, и там надолу auto-translate и надолу български. Ето го най-долу е. Weird intrusive thoughts where you're just like, where did that come from? Like something totally inappropriate and shocking. Imagining your boss naked, or punching an old person in the street, or jumping off a train platform. These are all really common intrusive thoughts that we all get sometimes, but most of you will be able to dismiss them really easily because deep down you know that you don't really want to do those things. But what happens when the bit of your brain which allows you to dismiss those thoughts isn't working properly? What happens when you get those thoughts so regularly that they start to become a real challenge to your sense of self, that you start to doubt yourself? What happens when the bits of your brain which tell you who you are break down? When I was 15 years old, I started experiencing really vivid, intrusive sexual thoughts, like tens of thousands of times a day. And they weren't I'm horny thoughts, they were I'm going completely crazy thoughts. I didn't know at the time, and I wouldn't find this out for so many more years, but I had a very rampant but little known type of OCD called Pure O, with which people experience these repetitive, inappropriate thoughts, usually about things like sex and violence and blasphemy and all sorts. Satan, where are you? Hello, Charlie. Hi, Lovely Rose. to be here. Very nice to be. Надявам се, че носи някаква представа, нали? Както аз ви виждам сега, много хора, както ви виждам, така мога да виждам и как върчат главите на някои от вас или как някои са голи пред мене. И това може да е изключително напрягащо за човек, го вижда по цял ден. Така. Но обсесиите и натрапливите мисли са нещо, което се появява при нас. Не го предизвикваме и също не можем и да ги махнем от нас. Те са неща, които влизат в нашето съзнание, без ние да искаме. Нали, затова се казват натрапливи, на английски термина е intrusive thoughts, от това, че те нахлуват, като са неканени. На английски даже има конотацията за това, че някой влиза с злом един вид в
в тебе или в твоето жилище най-често, но в случая в теб. Но това са обикновено неща, които се случват. Те могат да се случват много пъти на ден, но са нещо единично, което се случва. Това е някакъв акт. Но по-скоро го разглеждаме като малко по-нататък ще минем на това каква е разликата между обсесиите и компулсиите. И особено когато компулсиите или компулсивните поведения са мисловни, това е малко по-трудно да разграничим какво е обсесия и какво е компулсивно действие. Компулсивните действия са повтарящи се целенасочени действия. Това е едно нещо, което е важно. С цел на предотвратяване на даденото събитие. Тези неща ги разгледахме по-нататък. И по-нататък минаваме за това как да разберем дали дадено поведение е компулсивно. За целта правим някакъв функционален анализ. Функционален анализ означава да си дадем сметка какво се опитва човек да направи с това поведение. Всякакви поведения могат да бъдат компулсивни и преди малко, както стана дума тук в нашата малка дискусия, това дали го правят всички хора или не го правят. Много хора правят всякакви неща и е малко трудно понякога да разграничим дали нещо е компулсивно поведение или не е компулсивно поведение. За да разберем дали е компулсивно поведение, трябва да разберем какво се крие зад него, какво човек се опитва да направи с това нещо. Ако, например, аз подреждам по 8 до 10 часа книги и ги размествам, подреждам, нареждам, то това може да бъде компулсивно поведение, може и да бъде нормално поведение, ако аз работя в книжарница или в библиотека. Дали си мия ръцете? Да, всеки от нас си мие ръцете, но как си мием ръцете и колко дълго си мием ръцете и с каква цел си мием ръцете, ще определи дали това е компулсивно поведение. Преди малко в видеото стана въпрос за така нареченото Pure O или Pure Obsessional, обсесивно-компулсивно разстройство. И този термин излиза някъде 80-те години или 90-те, ще не си спомням, с който много хора в тази сфера са несъгласни, но така или иначе този термин е излязъл и много хора се припознават в него, когато нямат явни, видими, външни компулсивни поведения или ритуали. Но практически в всички случаи те имат много обикновенно невидими за околните ритуали, които са мисловни. Сега ще разгледам някои от тези мисловни ритуали. Мисловните ритуали могат да бъдат всякакви. Тук ще изборим няколко и относително набързо. Ако имате някакви въпроси, питайте. Проверяване, преди малко стана въпрос за това нещо, да проверявам своите мисли, дали мислите ми са окей, какво говорят тези мисли, какво говорят те за мене като човек, ако аз имам тези мисли. Чувства и усещания, преди малко говорихме за това нещо. По същия начин постоянно проверявам себе си, дали тези чувства, които аз имам, дали те са верните чувства, дали са чувствата, които би следвало да имам в тази ситуация, в която съм. Като примерно, това може да бъде в сферата на отношенията. Усещанията, да проверявам своите усещания, много често се случва при хората с натрапливости относно сексуалността си. Аз сега какво говори за мен, ако съм възбуден в тази ситуация, кое ме е възбудило и какво означава това нещо, защо аз съм възбуден в тази ситуация и в други ситуации, ако не съм възбуден, какво означава това за мен. И постоянно мониториране на тези процеси, които протичат в него. Анализиране, rumination или руминация, как някои го използват на български, желание да намеря отговор или правилно решение. Това е изключително често срещано. Повечето хора не си дават сметка, че го правят, и не си дават сметка, че го правят много. Аз постоянно говоря с хора, нали, които в началото на работа говорят, аз имам, нали, обсесивно-компулсивно разстройство, но аз нямам ритуали. Това може да го чуете изключително често.
Истината е, че всички тия хора имат много ритуали. Когато започнем да работим и да разглеждаме какво представляват ритуалите и какво представляват мисловните ритуали най-често, се вижда, че те всъщност правят тези неща с часове наред и това е нещо, което им е много трудно да спрат да го правят. То е също нещо, нали, като понеже това нещо носи някаква форма на успокоение или най-малкото временно и привидно успокоение, то е много трудно за хората да спрат да го правят. Както е много трудно за човек, който е зависим към дадено вещество, ако му кажеш, добре, ако не си зависим, можеш ли да го спреш? На тях им е много трудно да го спрат това нещо, но от друга страна те често говорят, че не са зависими към това нещо. Също нещо и с тези поведения. Разбираш колко си зависим от тях в момента, в който пробваш да ги спреш и си дадеш сметка, че не можеш да ги спреш. Мисловен преглед, това е мисловно, т.е. аз вътре в себе си, примерно, ако моите натрапливости са свързани с зараза, аз да си мисля сега този поинтер или там, каквото се казва и нещо, това къде е седяло преди това, там е седяло, ами там кой е ходил, кой го е пипал. Тоест проследявам това нещо до какви неща се е докосвало и каква е потенциалната опасност за мен. И ако го правя това нещо ментално, нали, сега докато говоря с вас, аз няма да мога добре да се съсредоточа върху това, което правя. И това се случва постоянно при хората и те имат чувството, че са неадекватни в дадени ситуации и ще е много трудно да правиш две неща едновременно. И особено ако това ти е по-важното, но другото ще отделяш по-малко внимание и ще е много трудно да го правиш. И това е, нали, като да връщам също за някои хора, това означава нали, да връщат лентата назад, да преглеждат все едно, имат видеозапис от деня и започват да преглеждат този видеозапис. И това понякога в наши дни много често хората снимат неща, за да ги проверяват след това. Това се случва изключително често, понеже имаме вече тези технологии. Но въпреки това, дори и при тези хора, които записват тези неща, примерно, аз карам и имам страх, че ще направя нещо на пътя, аз го записвам това нещо, като се върна вкъщи, го преглеждам, проверявам записа от целия ден, къде съм минал, къде съм бил, дали нещо не е станало, но същото нещо не мога да спра и да го правя и в главата си. Или имал съм разговор с даден човек, дали какво съм казал и как го е възприел и дали не съм го обидил. И това нещо не мога да спра да го мисля и да го превъртам, за да намеря разрешение, да видя наистина обидил ли съм го, не съм ли го обидил, той как е реагирал и така нататък. Броенето е често срещано, то много често има някакъв смисъл, т.е. трябва да преброя до еди колко си или да направя тези неща, трябва да ги кажа еди колко си пъти или да докосна нещо еди колко си пъти. Но понякога няма и някакъв смисъл. Хората имат някакви щастливи числа и самото броене си върви в техния ум да е нещо на щастливо число. Обикновено щастливите числа за повечето хора са нечетните, в моят случай са четните. Аз обичам 2, 4, 6, 8. За повечето хора с обсесивно-компулсивно разстройство, с които съм говорил, това са изключително лоши числа. Така. Повтарянето може да изглежда по няколко различни начина и с различна цел, като компулсивно поведение. Понякога някои хора повтарят нещо много, за да стане истина един вид. Други хора повтарят нещо много с цел да запълнят мисловното си пространство, така че нещо друго да не може да влезе там. Тоест, аз виждам, че идва една натраплива мисъл и аз ще повтарям нещо, за да не я пусна вътре, за да я запълня на пространството и да не мога да мисля за друго, вече то да не може да влезе в мен.
може да бъде създаване на даден ред. Нали. На мен ми е приятно нещата да стават по 7 пъти. И аз си ги повтарям по 7 пъти. Всичко, което правя, го правя по 7 пъти. И си казвам нещата по 7 пъти. 7 молитви и така нататък. И съответно много често хората, които имат такава обсесия, свързана с броение и повтаряне на някакви неща по определен брой пъти, като съм е повторил тая молитва 7 пъти, аз сега как съм сигурен, че съм е повторил точно 7 пъти? Дали ни бяха 6 или дали ни бяха 8? Трябва да започна отново и този път да броя по-внимателно. Но естествено аз имам да правя и други неща. И човек колкото повече проверява, толкова по-несигурен става. Това не го говорихме, но тези изследвания са правени експериментално. Ако дадеш на хората да проверяват нещо, ако го провериш нещо един път, си много по-сигурен, отколкото ако го провериш 7 пъти. Като започнеш да проверяваш, мозъкът ти се научава, че явно има нещо нередно там, за да проверяваш ти толкова пъти. И колкото повече проверяваш, ставаш по-несигурен, което пък изисква още повече проверки. Така, даване на сигурност, това нещо хората го правят постоянно вътре в себе си. Както го правят със своите близки, така го правят вътре със себе си постоянно това нещо. Да се самоубеждават. Сега, това го правят всеки един от нас, нали? Примерно, аз да си кажа, не, всичко ще бъде наред сега. Да, нормално поведение, но ако аз го правя постоянно вътре в себе си и ако то не ми носи удовлетворение, като си го кажа веднъж, а трябва да го направя 100 пъти, това вече е компулсивно поведение. Блокиране или отхвърляне на мислите. Това изглежда малко като първото, но може да бъде малко по-различно. Тоест, да не трябва да повтарям нещо, ами по някакъв друг начин да се стремя да не допускам тая мисъл да влезе вътре в моя дом. Нали, тук. Това нещо е нещо, което е изключително често срещано и също изключително лошо работещо. Колкото повече се стараем да отхвърлим дадена мисъл, тя толкова повече започва да идва при нас. Експериментални изследвания, много на тая тема. Даниел Вагнер или Лагнер на английски има книга за белите мечки. Неговата идея, която той взема всъщност от Достоевски, е, че когато имаш дадена мисъл, колкото повече се стремиш да избягваш, ако аз ти кажа, не дей да мислиш за бяла мечка, може да мислиш за всичко друго, само не и за бяла мечка, то хората стават изключително подвластни върху тази идея и не могат да изкарат бялата мечка от главата си. Много повече, отколкото ако им кажа, може да мислите за всичко, и за бяла мечка, и за всичко друго, каквото искате. Това не предизвиква повече мислене за бялата мечка, както ако кажа, не само за бяла мечка не дейте да мислите, за всичко друго може да мислите. Неутрализиране и връщане назад. На английски undo. На български нямаме много добра тема за превод на тая дума. Но хората имат нужда, когато нещо е лошо, е станало, да го върнат назад, да се върнат в миналото и да го направят. Понякога това става. Моля? Един вид, да. Понякога това става, хората го правят и в физическия свят, понякога го правят вътрешно. И в една от книгите, която по-ще ви покажа, има един фрапантен случай за такова връщане назад. Един човек с обсесия, след като майка му умира, майка му умира от рак в ранна възраст, когато той е бил дете още. И оттам насетне той има обсесия, че времето е равно на прогресия, прогресията е равно на смърт. И затова, когато нещо върви напред, той трябва да го връща назад, за да предотвратява смъртта. И това при него изглежда с много мисловни ритуали. Той се научава да говори наобратно, т.е.
всички думи, нали, които ги казваш, да ги връщаш наобратно. Но също така има един случай, в който един негов приятел вървят с кола някъде и той го моли да го остави някъде, но той е на някаква оживена улица, магистрална, или в Щатите. Той не го прави, приятеля му, ами го оставя в къщи и той се връща, трябва да отиде до там и да се върне пеша, което, доколко си спомням, беше нещо от сорта на 40-50 км, правите го така назад. И после обратно до вкъщи назад. Само, че не е на това разстояние, ами да. Така че тези неща могат да бъдат нали, с различна интензивност и различно отнемащо време, но във всички случаи са много неприятни за преживяване. Така. Понеже много напреднахме във времето, след малко ще приключим. Няма да можем да довършим тези неща, но аз ще ви оставя презентацията, ако някой има желание, пък и някакви въпроси по-нататък. Но сега ще кажа малко още само за това как хората често не различават какво е обсесивна мисъл от компулсивно поведение, най-вече когато то се случва вътре в главите им. Обсесивната мисъл е мисъл и го разглеждаме все едно като някакво съществително, докато компулсивното поведение е поведение, аз правя нещо и го правя целенасочено, и то е нещо като глагол. Или ако аз, примерно, имам някаква страшна мисъл, тя може да бъде една дума, може да бъде и едно изречение или някакво словосъчетание. Това е някаква идея, която влиза при мен, която на мен никак не ми харесва, но аз после започвам да развивам тая идея или да анализирам тая идея. Всичко това се случва на мисловно ниво и заради това понякога е трудно да се разграничи едното от другото. Но мисленето като поведение и то целенасочено поведение с цел да предотвратя нещо или да намеря верния отговор на нещо, с цел да потуша своята тревожност за това, че имам несигурност относно нещо, прави поведението компулсивно. Аз мога да имам същата натраплива мисъл и да имам различен отговор на тая мисъл. И това е в основата на терапията, когато става въпрос за мисловни ритуали. Да се научим да разбираме какво е натраплива мисъл и че ние след като имаме тая натраплива мисъл, след това започваме да правим разни неща в главата си с тая натраплива мисъл. Или по друг начин казано, натрапливата мисъл е една идея, а аз после вземам тая идея и започвам да градя сценарии от тая идея. И аз си ги развивам тези сценарии, пиша си го този сценарий, гледам си филма, променям го тук-таме, но това го правя неусетно. Едното следва автоматично след другото за повечето хора, не правят разлика и основна част, нали, от терапията е да се научим да ги разграничаваме, къде е натрапливата мисъл, да си дадем сметка, че имаме натраплива мисъл и да спрем отговора. Това ще изглежда така наречената техника на Exposure and Response Prevention или излагане на стимула и превенция на отговора или на ритуала. Тоест аз се вкарвам в тази ситуация да имам тая мисъл, но се улавям, че това е мисълта и мога да не реагирам по нормалния за мен начин, тръгвайки да градя някакви сценарии от това нещо. Добре, сега ще минем много бързо върху някои неща. Важно е да се подчертае тук, че не винаги на тревожността е в основата на обсесивно-компулсивното разстройство, като главна емоция. Естествено, никой от нас няма една емоция. Всеки от нас има много емоции. Една обикновено е водещата или задвижващата и понякога тя може да не бъде тревожност, може да бъде вина или срам, пък може да бъде и отвращение. Disgust на английски.
могат да бъдат и просто сензорни усещания. Това е най-вече за последните два вида, които разгледахме като теми. И това нещо го има при така нареченото туретно обсесивно-компулсивно разстройство, което е смесица между турет и обсесивно-компулсивно разстройство. Там нямаме страх обикновено от нещо. Имаме натрапливи усещания, но нямаме страх, че нещо лошо ще се случи. Нищо лошо няма да се случи, обаче това нещо много ме дразни и аз съм фиксиран много върху това нещо. Аз съм малко този. Някои от моите неща са такива. Така, Волен ще говори за това нещо. Това няма да можем да го разгледаме сега. Набързо ще минем за това какви са терапиите, за които има изследвания, че работят най-добре при обсесивно-компулсивно разстройство. На първо място това е когнитивно-поведенческа терапия или CBT с ERP. Тая техника, която е специално разработена за работа с обсесивно-компулсивно разстройство. Това е практически 90% от това, което са начина, по който се работи с обсесивно-компулсивно разстройство. Сега малко по-нови неща. Това нещо също се променя доста с времето. За те от вас, които са специалисти в тая област, може би някой друг път ще поговорим за това как се променя тая техника ERP. Когнитивна терапия за тези, които не са склонни да вършат поведенческата работа. Поведенческата работа е най-доброто нещо при обсесивно-компулсивно разстройство, но ако и естествено има такива хора, които не могат да го правят, защото то е много трудно за някои хора, когнитивната терапия също работи. ACT е Acceptance and Commitment Therapy на английски, терапия на приемането и отдадеността или ангажираността. Това превод на български е супер сложен, сигурно нищо не ви говори. На английски си му казват ACT, а не ACT. И то идва от това, че те държат на тая дума да говори за това, че има действие. Това е също поведенческа терапия или когнитивно-поведенческа терапия от трета вълна, които са с силен фокус върху действието. Така наречените радикални бихевиористи. ICBT е Inference-Based когнитивна терапия. Това нещо в България сигурно никой не знае и не го практикува. Това е нещо, което започва края на 90-те години в Канада. Доскоро беше твърде изолирано, сега вече започва да навлиза в Щатите. От 2-3 години започва да става по-популярно в Щатите и на нашия континент не е особено популярно за сега. То е доста по-различно от нормалната когнитивно-поведенческа терапия, която цели предимно да работи с компулсивните поведения и с въздържане от компулсивните поведения. При тая терапия Inference-Based Cognitive Therapy или терапия базирана на заключенията, тяхната идея е, че има определени форми на мислене, които спомагат за това ние да започнем да имаме обсесии. Тоест интервенцията е преди ние да имаме обсесии, да направим интервенция, която да спомогне за това ние да нямаме обсесии и оттам и компулсии. Аз съм малко запознат с тази тема, но имам някакво бегло разбиране. На мен ми звучи много трудно за изпълнение, може би защото не разбирам много за това за сега. Аз от тези неща, всъщност да довършим метакогнитивна терапия, това Адриан Уелс го разработва в Англия, той по-настоящем работи в Норвегия. Това нещо го има в Европа със среща. Не е много често, но със среща. В Германия, в Хамбургския университет, Стефан Морец се казва, там е един от хората, които разработват програми на база на това нещо. Споменавам го единствено във връзка с това, че те имат разработени такива програми, които са за self-help, или това хората да си помагат сами.
които са безплатни. Ако някой има интерес към тези неща, мога да насоча към това нещо, ако друга форма на терапия не е достъпна до вас, за вас. Диалектична поведенческа терапия се използва като допълнителна към първите 3 обикновенно, като сама няма за сега изследвания, които сочат да работи това нещо. Не се е изследвало въобще. Но за много хора диалектичната поведенческа терапия е нещо, което се базира много на това да разработим умения за справяне с силни емоции. За тези хора, които са изключително тревожни, първо за тях може би е добре да минат през DBT, за да могат да правят след това ERP или излагането на стимулите. Има изключително много информация, изключително добра информация на английски, на български има много малко добра информация, но все повече започва да става. То често е превеждане на някои текстове на английски, дали някой терапевт, дали от тези сайтове, дето за всичко, превеждат някоя статия на английски. То понякога се личи, че човек не го е превеждал, нали, като четеш, виждаш какви грешки има. Надявам се да направим нещо в тая посока, да има повече информация на български. Как да си изберем терапевт? Добре е естествено да видим дали той има опит с това нещо, дали е работил или най-малкото дали се е обучавал за това нещо. В България то такива обучения специализирани няма. Има в когнитивно-поведенческата терапия има модул тревожни разстройства и там в този модул има примерно една събота за обсесивно-компулсивно разстройство. Повечето хора, с които съм говорил, които са го завършили, нямат много добро разбиране за това, но все пак е нещо. И нали, после с опита хората могат нали, да... Освен това, най-вече ученето идва като човек се интересува и сам започва да учи. Тоест, каква терапия практикува, някой от тея би било добър избор, други не би бил добър избор. Естествено, всеки един нали, може да се повлияе от всичко. Но има една приказка на английски. Първо да пробваме тези неща, които работят в повечето случаи за повечето хора. Това не са всички хора и не работят във всички случаи, но да започнем от тях и после да минем към други алтернативни методи, ако не са повлияем от тези. Доверието и добрата връзка с терапевта е изключително важно. Когато се търси терапевт, нали, този човек малко поне трябва да ви харесва, да имате усещане, че той ви разбира, че го е грижа за вас, иначе дори да има знанията, може би няма да е много успешно. И как може да го разберете това нещо? Той да ви представи някаква концептуализация, която прави смисъл на вас. И да ви вдъхне някаква надежда, че ако минете през някакъв план на действие, това ще има ефект. А трябва да разбирате какво правите. Ако не разбирате, ако той ви казва, ще трябва да направим това и това и това и това, на вас това нищо не ви говори, това не е вашия човек. И тук вече ще трябва да прекъснем, понеже много напреднахме с времето. Сега ще оставям може би 5 минути за някакви въпроси, ако имате, и после ще продължи доктор Храм. Ще съкратим малко от времето за обедна почивка, така че все пак лекторите да могат да си проведат техните презентации, което е най-важното за днес. Да, ако има някакви въпроси. И коментари също. Да. Чакай само секунда да ти дадем микрофон, така че да чуят всички. Да. Чуваме се. Ало, едно, двете. Добре. Аз се занимавам в IT сферата и при нас нещата така стават, нали, че работата с компютрите кара малко да се замислиш допълнително. Нали, все пак се води, че компютър е направен по подобие на човека.
Бих казал, че още в началото някои неща, които имаше в презентацията, доста ми наподобяваха на това, което аз лично имам като вярване в това, че специално, нали, най-последното, което беше проверка на паметта и други неща, като проверка за това също, което го имаше за страх от нараняване на някой човек и такива подобни, че малко ли много е като error checking, малко ли много сякаш мозъка ни по същия начин, както компютъра, прави проверки дали няма грешки някъде. Така е, нали, в смисъл, ако се върнем, нали, биология, не знам си какво и история и всичко, нали, ние сме произлезли от животни, нали, според теорията на някои. Аз също, нали, вярвам в тази теория. И просто така е, ние нямаме закодирано, че трябва да пазим едни други себе си, че да имаме някакви закодирани такива неща, но с течение на обстоятелствата, с времето, нали, с прогресията на обществото, някак си сега вече живеем в свят, където това вече е стандарта. И сякаш мозъка се пренастройва постепенно и прави като автоматични проверки. Проверява дали човека няма реално да е убиец. Дали проверява, просто вижда, ти ще се подадеш ли на това чувство да нараниш човека? Ще тръгнеш ли да го правиш? И просто за всякакви неща, проверката с паметта също нещо. Едно от нещата, което съм проверял, нали, с Алцхаймера специално, проверката за паметта същата история. Просто мозъка прави проверка, за да види дали все още в добро състояние, дали е в състояние да може да извършва тези стандартни функции. Исках да ви питам какво мислите по този въпрос. Това не изглеждаш точно като въпрос, ама от начина, по който работи мозъка, е по-скоро следния. Той прави някакви прогнози, някакви предикции и след това на базата на информацията, която има, сензорната информация, която има, винаги върви една идея напред. Има някаква представа какво ще се случи на базата на тази информация, какво му прилича. Добре, на какво му прилича това нещо. Това е начинът, по който работи мозъка. И после с приемането на все повече информация, той актуализира това, което е. Тоест, първо действа малко насляпо, една стъпка напред насляпо, и после, като идва още информация, се наглася, адаптира се към това, което идва. Така че той не е като да проверява по-скоро, а по-скоро върви една идея напред. Това е, което мисля, доколкото разбрах. Има и много други неща, сигурно, но няма да е, може да се поговорим отвън. Да, полезна информация беше. Благодаря. Да. Добре, някакви други въпроси? Да, чакай да ти дадем микрофона, за да може да се чува. Моят въпрос е свързан с логотерапията на Виктор Франкъл. Дали е според вас приложимо за обсесивно-компулсивното разстройство да накараме човека да се изправи пред страха и да го преживее чрез поведение? Дали това според вас е окей? И книгите, например, Човекът в търсене на висш смисъл, дали е приложимо да ги четат? Да, аз смятам, че всичко е приложимо. Намирането на смисъл то е и на това какво е важно за нас и какво е смислено в живота ни. Това е в основата на една от терапиите, за които споменах, ACT или Acceptance and Commitment Therapy. Аз не съм много запознат с логотерапията. Сега аз представих терапии, за които има изследвания, че работят в терапията при обсесивно-компулсивно разстройство. Най-вероятно за логотерапията не са правени такива изследвания. Аз не бих казал, че не работи, просто казвам за кои се знае, че има някакви доказателства, че работят. Всяка терапия, която включва
включва това, че човек да прави това, което е важно и смислено за него, и противопоставяне и изправяне пред страховете, което е една форма, нали, на излагане на страховете, може да работи. Така че аз не мога да кажа много по въпроса. Със сигурност зависи как се прави и какъв е смисъл. Едно от най-важните неща в този аспект, когато избираме каква да бъде терапията, дори и стандартната когнитивно-поведенческа терапия не е препоръчителна при обсесивно-компулсивното разстройство, защото много често започваме да влизаме в неща, в търсене на някакъв смисъл, който няма нужда да го търсим, и фокусиране върху симптомите и да търсим каква е причината на тези симптоми. Това обикновено задълбочава натрапливостите и компулсивните поведения в тая посока. Това е нещо, което трябва да се избягва. Оттам насетне каквато терапия практикуваме, да, може да бъде успешна, но най-добре е да имате разбиране, общо разбиране за това какво е добре при обсесивно-компулсивното разстройство и какво не е добре. И оттам насетне вече, ако практикувате друга терапия извън тези, да пробвате да я адаптирате така към това конкретно разстройство. Други въпроси да има някой? Да. Под невъзможни какво имате предвид? В смисъл, човек винаги реагира по някакъв начин. То, нали, ако аз съм завързан, ще реагирам по начина, по който възприемам информация. Да, да. Има и други неща, които се правят, и има какво да направи. Да, има различни подходи. Нали, сега след малко доктор Храмов ще говори за медикаментозната терапия, но това, което би било приложимо, нали, в вашия случай, е това, за което говорихме за белите мечки преди малко, както тук бяхме подсетни. Начина, от какво отношение имаш към тая песен. Тя ясно е, че нещо като ти се забива в главата, както са всички натрапливости. Те са нежелани и присъстват там, когато и въпреки това, че ние не ги искаме да са там. Но това какво отношение имаме към тях, ще определи колко дълго те ще стоят там и колко ще са на преден фон, на преден план или ще са някъде на заден фон. Тоест, твоята работа с вниманието ще предопределя това, как ти възприемаш това, че тая песен се е забила в главата. Да. Аз искам конкретно да ви отговоря, тъй като това с песните ми е много познато. Okay. Но всъщност аз отдавна съм спряла да им се ядосвам. Напротив, супер много се забавлявам коя песен ми звучи в главата. И за да спре да ми се върти в главата, си я пущам и я слушам. След което си пущам друга песен и просто продължавам. И спира да ми звучи песен в главата. Това е моя опит. Да. Това е възможен вариант, но основното нещо ще бъде, нали, това, което каза жената до вас. Дали се ядосвам на това, когато се появи в главата ми и когато се върти там, или решавам, въпреки че той е там и аз не мога да го махна, да не му се ядосвам или да му се радвам.